от футболистите на Байерн. Това е единствената смяна, която е извършена в двата отбора. Всичко е готово за началото на второто полувреме. Се надяваме, че ще ни предложи далеч повече емоции. Ето го и съдийския сигнал на Свен Моен. На вратата на Байерн е Ноер. С четвърти номер Данте, с 6 Тиаго, с 7 Франк Рибери, с 8 Хави Мартинес, с 9 Марио Манчукич, 10 Ариан Ронан, 19 Кьоце, 21 капитана Филип Лам, 27 Девид Ауи, 31 Бастиан Швайнштагер, Лукас Фабиански пази за Арсенал, 3 номер Бакари Саня, 4 капитанът Мертезакер, 5 Томас Вермален, 6 Лоран Косчиони, 8 Микъл Артета, 9 Лукас Подолски, 12 Оливие Жиро, 15 Алекс Окслед Чембърлен и 19 номер Санти Касорова, а Томас Русицки замени Месут Юзил. Мертезакер. Фабиански. Вермален сега. Добре, изиграха ситуацията футболистите на Арсенал. Хави Мартинес и Жиро има обаче маркирана засада на Оливие Жиро. Гьоце не се разбраха двамата, нещо, което почти не се случваше през първата част. Абсолютно изчистен играта на Байерн. Безкрайните подавания продължават. Съня сега Нова разиграва се Данте, връща към Ноер. Хави Мартинес. Тиаго. Артета. Косчиони връща към Фабиански. Швайнштагер. Виждате, че ето сега вече футболистите на Арсенал започват да опитват да атакуват играчите на Байерн в тяхната половина. Нещо, което почти не се случваше. Да не кажем изцяло, че нещата се развиваха в половината на Арсенал преди почивката. Сега вече футболистите на Венгер започват да търсят топката и в половината на своя съперник. Жиро, Русицки. Атакуваме Швайнштагер, но фаулиран от Швайнштагер. Окслед Чембърлин разиграва се за Подолски. Не се получи двойното. Нойер. Алаба. Рибери. Не могат футболистите на Байерн да изнесат топката в половината на Арсенал. Нарушение сега на Артета. Има вече жълт картон. Трябва да спре с тези реакции. Друг е въпросът дали съдията действа правилно. Да, Артета игра с топката, но след това имаше влизане, което бе доста грубо в краката на Рибери. Трябва просто да се избягват такива единолорства от страна на Артета и разбира се последвалата реакция.
Нойер. Това беше проява на хладнокръвие. По-скоро се поплаши Нойер. Лам. Робен. Добре действа Робен. Отново опитва да финтира. Не справи и се зададе. Глупак, шут картошия! Съдията дава знак играта да продължи. 51 минута. Ето една спорна ситуация. Ето веднага поради недоволство по трибуните. Русицки. Тяго. Лам. Тантев. Алава. Швайнштайгер. И отново топка за Робен. Не мина това подаване, но Робен стига пред топката. Тяго. Сега Ревери вече отляво. Той също ще пробва да влезе в наказателното поле. Поведе си силно топката, но стигна до нея. Алаба е там. Подаване на Алаба. Но там нямаше футболист на Байерн. Бързо обаче домакините успява да си върнат притежанието на топката. Швайнштайгер. Да видим момента. Това можеше да завърши с жълт картон за Робен. Усети съприкосновението с футболиста на Арсенал и веднага падна, но това си бе обикновена симулация. Усети си хладница, видяте, че по никакъв начин не опита да използва решението на арбитъра. Нормални неща в подобни двубои. Важни моменти са това. Въпросът е доколко съдията ще запази хладнокръвие и контрол върху ситуацията. Алава. Ривери. Не посмяват французина да стреля. Много са въздържани от към тези удари играчите на Байерн. Сега Робен ще трябва да търси начин с левия крак да стреля. Не го направи. Ривери. Гьотзе. Продължава тровенето там и десетките подавания. Русицки. Окслед Чемберлейн вече далеч напред. Русицки не му подава. Касорова не успя да се спре топката. И това сложи край на атаката. Робен. Лам. Манджукич. Робен срещу Фермален. Започва от познатите си ходове Робен. Медира след това с Швайнштайгер. Лам. Силно центриране. Манджукич, който намери начин да стреля, но не е силно към вратата на Фабиански. Тате успя да се справи с Жиро и го принуди да го фаулира. Гът се разиграва с Ривери. Финт на Ривери. Четвъртфиналите в Шампионската лига. И чудесен завършващ удар на Бастиан Швайнштайгер. Дали тази реакция не е твърдо закъсняла? Ето го пробива на Ривери. И за първи път, може би от началото на
матча. Отбраната на Арсенал допусна грешка, оставяйки Швайнщайгер свободен. Само може да играеш ти да не допуснеш. Швайнщайгер! Schweinsteiger! Neuer Spielstand! FC Bayern München! И тук насетне Байерн ще трябва да има малко повече увереност и спокойствие. А пък Арсенал вече задължително ще трябва да рискува. Въпросът е дали играчите в червен екип ще позволят това да се случи. Артета. Продължава битката там между Жиро и Данте, намеси се Хави Мартинес, Гьоце, Косицки към Подолски. Единствено Жиро е напред, сега се включва Санти Касорова, опитаха двойно Подолски и Жиро, нарушение на Подолски, такова няма възможност за Арсенал да гол! Кой ме педерас е норвежки педал! Един след този гол на Подолски, секунди трябваше на Арсенал, за да стигне до гол, но какво направи Лукас Подолски? Какво направи фаул? Безен е Гвардиола, освиртвани от трибуните. Ето го момента. Имаше контакт, но достатъчен ли е той, за да бъде маркирано нарушение? Още веднъж, да. Поне според мен Подолски избута Филип Лам. И това трябваше да бъде маркирано като нарушение. Ето тук. Дори Подолски погледна съдията, защото очакваше това да бъде маркирано като нарушение, но не последва сигнал от главния рефер. И така, един на един, нещо, което пък за нас ще осигури още интересни минути. Швайнщайгер с едно към Лам, не се получи. Подолски отново. Възможност за Жиро! Не ракачи, бе! Прелита страни. Се и успява да изчисти. Ето, че темпото започва да става все по-бясно и високо. Дълго време чакахме този момент. Арсенал бе много близко до пълен обрат. Забележителни няколко секунди за артилеристите. Тогава, когато се очакваше, че те ще паднат духом. Видяхте какво стана. Касорова сега се центрира. Маджуки чисти. Топка за Окслед Чемберлейн. Право в ръцете на Ноер. Аз какво ви казвам от началото да не гледам да не слушам никого. Все по-напечено ще бъде тук до края на срещата пред вратата на Ноер. Този гол със сигурност има много силно психологическо предимство за гостите. Ноер трябва да бъде много внимателен там. Определено ще се дискутира много тази ситуация с Подолски и Лам. Видяхте, че Крос се подготвя да влезе в игра. Артета, Касорова, Жиро не тръгна. Затова Касорова планира с Артета. Отново испанеца. Планира последна с топката. Ето го момента. Вижте какво направи Подолски със своята лява ръка. Струва ми се, че точно толкова е необходимо на сравнително по-крехкия Лам, за да падне. Гил се напуска, Крос вместо него. Швайнщайгер не успя да спечели топката. Много добре действа Окслед Чемберлейн. Вижте какво прави. Подаване към Подолски, там се намесва Лам. Поздравление за това, което направи Окслед Чемберлейн. Между другото, един от най-забележимите